не знам как да представя следващите си гости, затова ще ги оставят те самите да се представят. Иван Кирков и Петя Кюпова от Comedy Club София. Здравейте и добре дошли. Здравей. Петя, здравей на теб отново. Иване. Добре, заварил. Айде, най-после да дойдеш в това студио. Ами, айде, да се разминаваме с теб. Не, се разминаваме. Ние те каним, ти не идваш. Ходиш само там при колегата ти. Знаеш ли, саботират ме. Саботират ме. Имам един готвач до нас в ресторанта, който работи. Искат да не идвам никога в твоите предавания. Така ли? Защото, да. Защо? Да, защото то човек, всеки път, като ме поканиш, отивам долу да хапна на обяд, защото ти снимаш малко след обед. Да. Отивам да хапна на обяд и гледам, правят винаги шкембе чорба. Аз шкембе чорба обожавам и не мога да не мога на я. И си казвам, айде беш чесън. Носят ми шкембе чорбата и си казвам, айде малко чесън. Аз съм далеч от Натали, няма да я лъхам много. После питаш, защо сме седнали толкова далеч един от друг. Да, ама да, ама вие като седнахте, той беше в ония край, ти в този сено сте скарани. Ами, ти казвам, не искам да ви лъхам. Какво ще ми излезе после лошо име? Представяш ли си? Петето сме по-отдавна заедно, но не си позволявам, нямам проблем. Да, тя е свикнала. Добре, хубаво обаче, Иване, че знаеш по кое време си излъчва предаването Култ, че е следобедно време. Защото наскоро гледах вашия подкаст и имаше така една много интересна тема за предаванията. Най-доброто предаване на 2022. Култ беше в категория сутрешни блокове. Интересно. Колко е часа, бе? За Петя посред нощта. Искам само да те питам колко е часа, извинявай в момента. За теб сега. Добро утро, Иване. Добро утро. Ние работим посред нощ с нея. Да, ние работим първо посред нощ. Второ, аз преди 12 много трудно ставам. Пускам си повторенията после. И за мен е така става. Култ е сутрешен блок. Да. Искам да знам защо Култ не спечели предаване на годината. Кажете много ми сега, беше ние тъжно. Много ми беше тъжно. Ние с теб сме приятели вече колко години. Няма повече да ви каня, щом Култ не е предаване на годината във вашия подкаст. За времето не можа да спечелиш, даже. И за времето ли имам класация? И пак ли не съм спечелил? Кой спечели? Познай. Много силна конкуренция. Коя е тази конкуренция? Познай, един ваш бивш колега от едно време в BTV беше, после се премества. Емо Чулаков. Не, с по-добра дикция от него. Ванката? А, така, може ли такова нещо? Добре, ние навсякъде във всички класации сме девета глуха. Еми не, ако зависиш от мен, в моето сърце сте номер едно. Какво да ти кажа? Да, така ще кажеш сега, защото си седнал на моето диванче. Ама иначе, като си седнеш там в твоето студио да си снимаш подкаста, разни други неща говориш. Аз не знаех, че гледате, значи трябва нея да не я храним повече. Не трябва повече да не храним. Ние като казваме нашата приятелка Натали. И ваш, добре, и други ваши приятелки има там. Какво правите сега? Кажете какво ще се случва на 20 октомври, нали? 20 октомври е датата. Точно 20 октомври. Голямо шоу ще правите отново всички от Comedy Club. В зала 1 на НДК, фестивал на комедията, много комедианти, много яки шеги. Очакваме всички да заповядат. И също така, преди това на 19-ти имаме също огромно шоу с Джими Кар. Да, всъщност тази година фестивала на комедията ще бъде два дни в зала 1 НДК. На един ден е Джими Кар, един от най-големите британски комедианти. На другия ден са най-големите български. Ама чакай, как се свързахте с този човек? Как успяхте да го навиете да дойде в България? Той ни е като теб приятел. Стари приятели. Базикам се. И него ли така го нарежете в подкаста? Понякога. Той за втори път идва на гости при нас. От 2016-та всъщност едно от първите ми големи шоута в зала 1 беше именно с него. И сега ще идва за втори път. Така че... На 19-ти ще бъде само негово шоу. На 19-ти е само негово, на 20-ти е само наше. Така и кои ще бъдат на сцената на 20-ти, ме интересува мен. Освен вас двамата. На 20-ти ще бъдат най-готините ни комедианти. Васил Ножаров, Ники Банков, Сашо Деянски, Христо Радоев, Петя Кюпова. Аз ще се пусна. Кого изпускам? Емо Йоцов. Ма вие имате сега нови попълнения, май в... Имаме и нови, да. Аз ти сега, като започнем да ги изрежеш, аз знам 5-6 човека, обаче сега... Виж сега, трябва постоянно да набираме нови попълнения, защото не се знае Петя, ако забременее, какво ще правим. Това ли е най-големия проблем? Това го сънувам. Ела, тук седни за малко на този стол. Аз много
много бързо става. Аз на този стол не сядам. Поне още 2-3 години на този стол не. Спокойно, бе, виж, аз тук стоя вече от 2 години и нищо не е станало. Не се притеснявай. Е, това не трябваше да го казваш. Сега съм сигурен, че другата седмица ще имаме новина в Култ. Нали, тя Петя ще ме смени тогава, ще бъде новата водеща на Култ тя. И тогава Култ ще бъде номер едно във вашата класация. Тогава ще стане вечерно предаване, ако трябва да бъде. Защото не знам как ще се оправим с работното време. Ще изместим Николаус да мине малко по-рано, пък той ще пусне. А сега ти като каза Николаус, той ще присъства ли на това шоу? Той достатъчно се рекламира. Тук ли е някъде пак? Някъде е тук, сигурно отзад, зад ето тази стена. Може и да те чува в момента, може и да те гледа. Може и пак да нахуе в студиото. Той обикновено така прави. Миналия път, като бяха тук твоите колеги, и той така си нахуе в студиото. Няма отърване от този Няма отърване от този човек. Значи той си прави сам турне. Ходи си, обикаля си цяло лято сам. Не ви кани вас, не кани и колегите от шоуто. Много е хитър. Чакай, ние му помагаме да си направи турнето, защото то е много работа. Вие сте му помагали за неговото турне? Е, да бе, значи Николаус, нали е звездата. Звездата си има нужда от екип. Не може така. Да. Иначе за новите попълнения, да кажем... трябват ни още нови попълнения. Вие къде ги намирате? Как пускате? Търсим си смешен човек. Не, винаги. Обява. Търсим смешен човек на заплата. Всички вървят по един и същи начин. Има си open mic, това е отворен микрофон, шоуто, в което всеки може да се пробва. Ето, твоите зрители могат да дойдат да се пробва, защото много от тях си казват, аз съм 1000 пъти по-забавен от те. Елате в нашия open mic да се пробвате и да видим. И оттам тръгват абсолютно всички. Ето, Петя, даже и тя не знаеше тогава, намерила ми е телефона някъде в интернет. Аз тогава се гледам да го изтрия, ама май още някъде виси. Да, с малко директно ми звънна. А ти не ставаш рано, а тогава ми звънна в 9:30 сутринта. Аз бях безработна тогава. Налагаш се да не спя за обяд. Ама да, сега ни трябват и нови попълнения. Все по-трудно става, защото отворихме и Comedy Club в Пловдив. И ни трябва така значи има голям интерес. Не е мижав, ние сега. Не е мижав интерес, абсолютно. А хората на какво най-много се кефят? На какво най-много се забавляват? Кога според вас най-много се размиват? На какви истории? Първо оригинални, нещо, което... Ти се е случило на теб, да кажа. Ами, и не само това. Важното е да не са клишете, които по цял ден се повтарят навсякъде. Хората вече им е втръснало от тях. И най-вече и хората се смеят на неща, които са се случвали и на тях. Могат да бъдат съпричастни и тогава става най-готино. Кажете за подкаста как върви, освен... тази част с предаването на годината. Това го пропускаме, защото ми е болна тема. Това ще го оправим до година. Значи да се скараме на всички фенове. Моля ви се, до година гласувайте яко за Натали. Да направим поне в две категории да спечелим момичето. Подкастът върви доста добре. Имаме много-много фенове, които нямат търпение. Значи, ако ти днес направиш нещо, започват веднага. Айде, какво мислите за Наталито днес, каквото направи? И ние какво правим? Коментираме. Нямаме избор. А вие всеки ден ли правите или... 4-5 дни седмично горе-долу. И колкото повече правим, колкото по-често качваме, и те още повече искат и свикват така. И преди бяха по половина един час. Сега праскаме по 4 часа спокойно. Лошото е, че като направиш един път... Всичко, което се случва. Лошото е, като направиш един път 2 часа подкаст, след това мрънката, кое е по-малко. И не знам докъде... Проблем ни е, че много се отклоняваме. Значи, правихме подкаст за Кралицата, говорихме 3 часа и половина за Дани Петканов и неговата годеница бивша. Така че много се отклоняваме, опитваме се да дай някакъв съвет, как може човек да не се отклонява. Ама то идеята на подкаста е точно това, да се отклоняваш и трябва да имаме аутокю. А ти няма ли да ни дойдеш на гости на подкаста? Не. Официално в ефир? Като стана предаване на годината и синоптичка на годината. Ама то може обратно да... Може ли на месеца? Сега ще направим на месеца. Айде на месеца. Не се брои. Няма да дойда. А сега да видите. Може да... Като Култ не е на първо място и като Ванката е синоптик номер едно, а не аз, това е положението. Няма. На шефовете да им кажем, я заставете, нищо, че не иска. Пратете я на сила да дойде на подкаста малко. Ще дойда, за какво ще си говорим? За всичко ще се отклоняваме от теми. Ще се отклоняваме от тема. Да. Ще си помисля. Да. За новия Ерген, какво мислите? Знам, че Ергена е коментирал редовно във вашия подкаст. Мислих, че по-зле няма накъде.
Сега искам стария. Върнете стария ерген обратно. Аз имам надежда за новия ерген. Само повече да не се снима как свире на пиано и го дърпат 4 роби с въже. Това не е добра стратегия. И след това вече ще видим как ще се представи. Мен ми е интересно ергенките какви ще са. Да, всички ни е много интересно, нямаме търпение. На мен ми е мъчно, че ще има нов, защото аз като мъж се чувствам супер заменим по този начин. Сега всички уж го обожаваха и го искаха. Бам! Какво стана стария? А, той вече не е. Не е актуален. Не, да. Ами няма. Ами ако искаш в ергена 3 да те пуснем теб, още ли си ерген? Какво става? Ми не съм, ама не. Той... А, не си. Тук се пускат слухове най-различни, така че... Той предния май не беше ерген, така че няма проблем. Айде, после няма да ни канят повече, ако говорим. Ще ви каня, бе. Как няма да ви каня? Нищо, че ме ядосвате с вашия подкаст, пак ще ви поканя. Айде, какво да ви правя? Сега сериозно, днес е 1 октомври, утре е 2 октомври, ден за избори. Ще гласувате ли? Ще гласуваме. Ами, още се ориентираме. То днес е деня за размисъл. Така, и ти, ако до мисли... сега не си се ориентирал, извинявай. А, нали? Това и аз го мисля от столи. Защо се нарича ден за размисъл? Значи, те ни облъчват толкова дълго време. И ти трябва точно в последния момент да решаваш. Защото може пък в по-последния момент да се случи нещо супер голямо, което да ти промени мнението. Обаче, ако изпиеш една бира предния ден, тогава вече няма. Без алкохол. Да, ето това е. Значи, ако може една бира да ми промени мнението аз за кого ще гласувам, по-добре да не ми давате право да гласувам. Благодаря ви, мили хора. 20 октомври, 19 октомври първо, как Джимми казваш, Кар. Джимми Кар. Така, Джимми Кар. И 20 октомври, ето тези хубави хора в цялата си прелест и още няколко. Още няколко. И още няколко. Целият комедия. Зала едно на НДК. Има ли още билети? А я... Билет за мен има ли поне? За теб като има. Като нямам първо за място в класацията, поне билета има. Защото си много слаба. Защото си много слаба, но малко местенце сме ти запазили. А, едно малко местенце да. За мен. Добре, сама трябва да дойде. Не мога ли да си взема някого? Куче може. А, куче? Няма да ви каня аз повече вас за момента предаването. Беше ми много приятно въпреки това. И на Петя, нас. Благодаря. Не, Петя ще я покана, теб няма да. Еми, оправи се. Ще ходиш, аз пък, ще, като, ще ходиш в другите аз подани. Аз пък като стана новия ерген, няма ти дам роза. А, така. Ето това е. Удар под кръста. Благодаря ви много. Реклами, връщаме се след малко.